Здравейте! Днес ще ви покажа как да си изплетете гъбка от вълнена прежда. Ето малко за вдъхновение съм ви приготвила тук един нещо, който да видите, който си държи една такава гъбка. И може да ни напомни, че тези гъбки са чудесна декорация, както за есенните дни, така и за предстоящите рождественски празници, особено ако изработим в цветове червено и бяло. Но разбира се, вие може да си я изработите с каквито пожелаете цветове. Може да бъде в нюанси на кафявото и бежевото, може да бъде, ако искате, зелена, лилава, както ви вдъхновява и както ви харесва. И така, започваме с, в моя случай, бялата вълна. Тя по-скоро е с естествен цвят на вълна, не е допълнително избелвана. И ще започнем с едно магическо кръгче. Така. Ще поставя по този начин червената, за да виждате по-хубаво, за да има контраст и да виждате какво всъщност правя. И така започваме с 6 бримки, нисък пълнеж след магическото кръгче. Видяхте, направих магическо кръгче и започваме ето по този начин. 6 бримки. Ето това е 2, 3, 4. Сега може, ако решим малко да постегнем кръгчето, да не ни е твърде широко. Довършваме 5 и 6. И сме готови с първия ред на нашата гъбка. Имаме 6 бримки, нисък пълнеж, след което ще продължим с надавка във всяка бримка. И така, продължаваме. Надавките, знаете, всъщност представляват да изплетем два ниски пълнежа в една и съща бримка. Ето така, от същото място имаме 2. Ето 3 и 4 изплитаме заедно. 5 и 6 изплитаме заедно. 7 и 8 изплитаме заедно. 9 и 10 изплитаме заедно. И накрая 11 и 12 изплитаме заедно. Ето как изглежда до тук. Това е долната част, основата на нашата гъбка. И сега ще продължим, вече като надаваме на височина. Ще изплетем 3 реда. Във всеки ред ще има по 12 бримки, т.е. няма да правим надавки, няма да правим свивки, а започваме да плетем по един нисък пълнеж във всеки нисък пълнеж от миналия ред. Така, имаме 4, 5, така, тук има възелче. Когато плетем някой много фин шал или нещо такова, може да е проблем, но в нашия случай няма да е проблем, просто защото ще оставим от задната страна възелчето. То ще влезе във вътрешността на играчката и въобще няма да се забелязва. Така че всичко ще е наред и няма да има проблем, че преждата ни има възелче. Ето така. Сега ще ви покажа. Продължаваме си. Ето вижте, въобще не си личи по никакъв начин от никъде, че е имало възелче, защото възелчето е останало от вътрешната страна на нашата гъбка. И така довършваме първият от 3 реда. Продължаваме с още 2 реда по 12 ниски пълнежа във всеки. За да дадем височинка на нашата гъбка. Тя ще е малка гъбка, разбира се. Ако добавите още един ред надавки, ще стане малко по-голяма. Можете да по всякакъв начин да променяте тази схема, така че да се получи гъбка, колкото ви е необходима на вас като размер. И така, ако имате нужда, разбира се, винаги може да използвате и маркер, който да ви маркира началото на реда или края на миналия ред, за да може да ви улеснява с броенето. Аз, понеже съм свикнала долу-горе къде ми започват и къде ми завършват редовете, затова в момента не използвам, но вие, разбира се, използвайте и бъдете свободни да използвате точно това, от което улеснява работата ви, което ви кара
да се чувствате по-добре и по-спокойни в своята работа. Ето така се оформя долната част, пънчето на нашата гъбка. Така, още няколко бримки и сме готови с долната част. Така. Ето как изглежда пънчето на нашата гъбка. Виждате? Сега това, което можем да направим, е да направим реда, който всъщност вече ще оформи шапчицата на нашата гъбка. За да го направим, ще плетем само във външната страна на бримките. Тоест, започвайки да плетем, сега ще ви го покажа от максимално близо, няма да влизаме в бримката по този начин с куката, а с куката ще захващаме само половината на бримката. Ето тук, в предната страна, като тук ще направим един нисък пълнеж, така, а в следващата бримка ще направим два ниски пълнежа. Отново изплитаме само в предната част на бримката. Виждате, не захващам двете крачета, а само предния. Ето, виждате как изглежда. Тук направихме две, т.е. направихме надавка. Следващата я плетем единична. Следващата отново с надавка. Виждате, ето тук. Двете крачета на бримката, аз захващам само предното. Това ще насочи бримките напред и по този начин ще можем по-лесно да оформим кълпачето на нашата шапчица. На нашата гъбка, извинявам се. Така, отново правим тук надавка. Следващата ни бримка е единична. След това следва надавка от два ниски пълнежа. На края на реда общо ще имаме 18. Още един път. 1, 2. Така. И последно имаме 1 и тук имаме надавка. Ако сме започнали с единична бримка, нормално е да имаме след това надавка. Ето как се оформи като една мъничка шапчица, в нашия случай нашата гъбка. Виждате как изглежда. Сега можете да започнете от тук да изграждате шапчицата. Можете да направите и по-широка шапчица с още един ред надавки. Аз ще ви покажа този вариант, за да може после да видите и всъщност как се получава. И така, сега надавките ще бъдат на всяка трета бримка, която правим. Т.е. броим 1, 2 и вече 3 и 4 ги изплитаме като надавка. Следва отново 5 е самостоятелно, 6 е самостоятелно, 7 и 8 започват от една и съща бримка от миналия ред, т.е. са надавка. След това имаме 9, 10, 11 и 12 са ни надавка. След това имаме 13, 14 и 15 и 16 са надавка. Ето така. Остана малко. 17, 18 са единични ниски пълнежчета, 19 и 20 завършваме в една и съща дупка. И последно 21, 22 самостоятелни. И сега последно имаме 23 и 24 са надавки. Ето така завършихме това разширение, което ни беше необходимо, за да се получи шапчицата на нашата гъбка.